Ами вижте, ние сме царе да си правим живота труден. Познавате ни добре. Така стана първото по време, ние си направихме сами живота труден. Видяхте, че второто по време с 10 човека Лудогорец игра като себе си. И дори имаше възможността да изравни резултата, ако беше влязло положението на Ангулу. Второто по време момчетата проявиха характер, излязаха и играха както би трябвало да се играе на Герена, защото тук на този стадион, ако играеш разконцентриран, се получава това, което стана. Няма как да спечелиш на Герена без битка. Първото по време, може би, така играхме малко повече аристократично, но с футбола шега не бива. И си получихме заслуженото. Не ви го пожелавам, но ако получите, не дай си Боже, един-два бързи гола с Реал Мадрид, притеснява се ли, че може да се получи този нокдаун, в който бяхте за 15 минути, след като Левски подава втория си гол? Нормално е да имаш притеснение, когато играеш срещу Реал Мадрид. Виждате последните мачове, ефективността при отбелязването на головете, но все пак това е въпрос, който спортно-техническия щаб трябва да решава, тъй като те са специалисти. Аз не мога да кажа как бихме могли да се противопоставим. За мен момчетата трябва да забравят този матч максимално бързо, да се концентрират върху този с Реал и върху останалите матчове в първенството, защото загубихме прекалено много точки, които така ще ни тежат. Аз в самото начало ви казах, че ние сме царе да си правим живота труден. И може би, когато ни е трудно, сме по-ефективни. А когато нещата изглеждат лесни, допускаме такива глупави грешки. България обича да казва, че такива загуби идват по някой път подходящ момент и действат отрезвяващо. Дали ще бъде така или за предстоящия матч говоря? Вижте, няма как да е подходяща тази загуба. Аз, за мен това е поражение по пътя ни към четвъртата шампионска титла. Ако искаме да станем шампиони, трябва да побеждаваме на Герена. Защото, пак ви казвам, загубихме доста точки и нямаме право така с лека ръка да ги пропиляваме, защото ние днес матча можеше да си го вземем спокойно предвид състоянието на нашия отбор и класата на нашите играчи. Аз мисля, че отбора ни в момента е в добра форма, в добра кондиция. Това, което се случи първото по време, го отдавам на някакво такова временно отпускане на играчите. Съмнявам се, че са гледали по посока матча с Реал. Може би малко така лежерно влязаха. Всъщност, по някой път някои от анализаторите казват, че без вие да го желаете, сам казахте, много точки загубихте в първенството. А и днескашната загуба, така приоритетите, винаги сте казвали, че са и шампионати, лига, но може ли някакси от само себе си нещата да стане така, че шампионата да останат малко на заден план? Заради загубените точки, заради това, като предстои натоварена програма? Не би трябвало. Ние постигнахме една от целите си, влизане в групите на шампионската лига. Сега голямата ни цел е да си станем шампиони отново. И този отбор може да го направи. Аз не мисля, че ако играем нашата си игра, ще има проблем да станем шампиони. Но виждате, че така покрай еуфорията на европейските матчове допуснахме няколко такива наивни грешки. И се надявам за бъдеще да не се повтарят. Надявам се треньорския щаб да е анализирал днешните грешки и да така да вземат мерки, защото много точки загубихме. Много. А възможно ли е босът Кирил Домочиев или двамата и Георги да вземат някакви по-сериозни мерки именно заради допустите грешки до тук в първенството и най-вече заради нещата срещу Левски? Не мога да гадая сега каква ще бъде реакцията на собственика. Бъдете сигурен, че той въобще не е щастлив от днешната загуба и особено от първото по време. Те първа предстои да разговарям с него, тъй като вие сте първите хора, които срещам след загубата, така че... Смятате ли, че урока е добър най-малкото след тази загуба? Да, добър е урока и за мен... За мен, когато падаш по този начин и си вадиш необходимите изводи, може да се окаже и полезно. Не ви ли липсва? Днес на Герена имаше, може би, 50 човека само публика. За евромачовете се прави всичко възможно да има широка подкрепа на Лудогорец, но тази публика не ви ли липсва в такива мачове? Просто има ли я? Вижте, Лудогорец има достатъчен брой привърженици, но нека да не забравяме, че
социалното положение на голяма част от хората не им позволява да предприемат чести пътувания. Поставете се на място на феновете на Лудогорец, колко мачове имат в последно време. Това са разходи за билети, разходи за пътуване. Все пак знаете, че Лудогорието не се слави като един от най-богатите райони. И нормално на хората да им е трудно, аз по никакъв начин не им се сърдя, защото пътуването до София са си разходи не само за билети, за транспорт и така нататък, съвсем нормално. Това е в ярък контраст с броя на изкупените билети за матч Реал Мадрид. Какво бихте казали на тези хора, които казват, че ще дойдат хиляди да гледат Реал Мадрид, няма да говорят? Живеем в демократична държава, всеки има право да подкрепя който си иска. Има право да гледа каквото си иска. Аз съм благодарен на тези хора, които ще бъдат на стадиона и ще подкрепят с цялото си сърце Лудогорец. Благодарен съм на тези хора, които отделиха от хляба си, за да присъстват на нашите мачове, защото знаете, че за болшинството българи гледането на мачове е скъпо удоволствие. Благодаря на тези хора, че са съпричастни към нас, а тези, които искат да гледат Реал Мадрид, бих им казал приятно гледане. Благодарение на Лудогорец, Реал Мадрид е в София. Изненада ли ви с нещо Левски, защото те бяха доста подценявани от началото на сезона? Не, никога Левски не може да ме изненада от гледна точка на това, че е отбор с традиции и когато срещу него допускаш такива грешки, съвсем нормално е те да бъдат наказани. Аз казах на вашите колеги в самото начало, че на Герена няма как да спечелиш, ако си отпуснат. Видяхте, че ние играхме отпуснато първото по време и си получихме заслуженото. Второто видяхте съвсем различен отбор. Дори можеше да най-малкото равенство да постигнем, въпреки че бяхме с 10 човека. Така че нормално е на Герена, такива грешки се наказват. А постъпката на Кайсара? Постъпката на Кайсара. Още повече, че срещу човек, който по принцип си е провокативен. Ако ще се караме на нещо на футболистите, то ще е за тия изблици на нервност, защото не само Кайсара, имаше и други прояви, нали, на наши футболисти, но нормално е, момчетата се изнервиха в началото. Все пак те са мъже и при такива ситуации е нормално да им избият и нервите, но слава Богу, така не се стигна до някакви Бог знае колко грозни сцени. Сега Кайсара не му оправдавам постъпката, защото много пъти си говориме и не само вътре в клуба и по принцип и вие журналистите коментирате, че е добре, нали, футболистите да бъдат коректни един към друг и да няма подобни прояви на агресия, които се наказват. Винаги, когато проявиш агресия на терена, винаги ощетяваш първо собствения си отбор, себе си и феновете си. Благодаря.